Човечеството е на път да разбере езика на друг вид животно, което обитава нашата планета. В ход е революционно изследване, благодарение на което ще можем да разберем езика на едно от най-големите животни, което живее на нашата планета. Което всъщност се оказва, че въпреки на външен вид толкова да се различава от нас хората, всъщност да е едно от животните на Земята, които най-много си приличат с нас. Става въпрос за кашалотите, животното на Земята с най-голям мозък. Това изследване носи името проект Whale SETI, проект с огромен мащаб и много важна цел. Благодарение на този проект ще можем да погледнем на другите обитатели на нашата планета чрез една съвсем различна перспектива. Какво всъщност е проект Whale SETI? Край остров Доминикана са разположени специални станции, които плават. Целта на тези станции е да записват звуците, които издават преминаващите наоколо кашалоти. Това не са обикновен вид китове. Въпреки че на пръв поглед се различаваме много от тези гигантски морски обитатели, всъщност имаме много прилики. Например, кашалотите живеят на групи, т.е. те са социални животни и общуват помежду си, като издават ето такива кликания. Те имат свой език, на който си общуват. Дори нещо още по-впечатляващо. Оказва се всъщност, че те имат различни диалекти. Например, диалекта на кашалот, който живее на Карибите, е много по-различен от такъв, който живее край Австралия. Случайно това да ви прилича на нещо при нас хората? Само за момент, ако видеото ви допада, не забравяйте да се абонирате. Представяте ли си как тези огромни китове кръжат из водите на Световния океан, като си общуват помежду си? Предупреждават се един друг за различни опасности и отгоре на всичко имат свои собствени диалекти. Вероятно вече не гледате на тях като на някакви елементарни животни, които не знаят къде се намират и какво правят. Да, те са много по-интелигентни и подобни на нас. Нещо друго, което те правят и също влиза в това, което ние хората наричаме език, че отнема известно време на малките кашалоти да се научат как да произнасят звуците, точно както отнема на бебетата да се научат как да говорят. И тепърва започваме. Впечатляващо също е, че най-вероятно те дори имат имена, защото има информация, че те всъщност се идентифицират чрез различни звуци. Но как точно хората ще разберем техния език? Тези станции записват много от звуците, които преминаващите наоколо кашалоти издават. И с помощта на изкуствен интелект и машинно учене ще се анализират тези звуци, за да се разбере тяхното значение. По-точно това ще стане, като се наблюдава колко често се издава определен звук и в какъв контекст. Каква е причината за да се издава? Това ще даде възможност на нас хората да погледнем на света от една нова перспектива, да можем да разберем какви са проблемите, които тези животни срещат, какви са им намеренията и какъв е техният начин на мислене. Аз лично като смисъл на този проект виждам да покаже на нас хората, че всъщност в природата има и други доста интелигентни същества и начинът, по който се отнасяме към природата, има значение, защото там има наистина и други същества, които имат разум и биха страдали от нашите действия. И дано никога повече не повтаряме грешките от миналото. Искам да ви разкажа една история. Една брутална история. В миналото се случва едно брутално нещо, поради което са избити 60% от кашалотите в целия свят. Както казах по-рано, те са едни от няколкото животни на Земята, които най-много се доближават до нас хората. Те са социални, общуват помежду си, имат дори диалекти. Събитието, за което става на въпрос, е китоловът. По време на него не са убивани само кашалоти, но те са един от най-преследваните вид китове по време на това престъпление срещу природата. 60% от тях са убити за добив на различни суровини. Надявам се това видео да ви е замислило, че не сме единствените същества с разум на нашата планета.
Това видео е част от мисията на моят канал – да ви покажа красотата на морската природа и да ви обясня защо е важно да я опазваме. Защото ние живеем на една синя планета. Планета, която някак си се нарича Земя, но тя всъщност е океан. Повече от 70% от нашата планета е океан. Ако мисията на това видео ви харесва, може да се абонирате.